Археоетнопарк Равна е кратък велосипеден маршрут, който ви отвежда от Княжевац до един от най-значимите римски археологически обекти в Сърбия – Тимакум Минус. Този лек маршрут е идеален за семейства, начинаещи и всички, които желаят да съчетаят спокойно каране с богато културно-историческо съдържание. Лек маршрут, който следва долината на реката на юг. Пътят е почти равен, заобиколен от земеделски площи, ливади и зеленина. Преминава през селата Щипина, Потракане и Равна. Идеален старт за загряване. По пътя към Равна, само на 4 км от Княжевац, преминавате покрай църквата Рождество на Пресвета Богородица в Щипина, която предлага спокойно място за почивка и духовно освежаване. Проектирането и изграждането на храма Рождество на Пресвета Богородица в село Щипина край Княжевац представлява диалог с традицията с цел създаване на различна среда, благоприятстваща развитието на пространствени решения и форми, които не са просто цитат или копие на старите сръбски храмове. Продължавайки през село Потракане, имате възможност да посетите две традиционни винарни – Йович и Тодорович, които пазят винената традиция на този край. Археолого-етнологическият парк Равна представлява уникална комбинация от римски военен лагер и реконструирано традиционно село. Тук можете да видите останките от римски Каструм, който е бил важна военна станция по пътя към Дунавския Лимес, да разгледате автентични етнокъщи, представящи живота в района от края на 19 и началото на 20 век, да посетите музей на виното с винотека в избата на Стара къща и да участвате в работилници по традиционно гранчарство. Археоетнопарк Равна е създаден поради близостта на античната крепост Тимакум Минус. Значителни археологически находки от Тимакум Минус се намират в археологическата експозиция в сградата на училището. Това място е особено привлекателно за любителите на обичаите и традициите, защото самата атмосфера на парка връща посетителите 200 години назад към живота в селото от края на 19 и началото на 20 век. Маршрутът е равен, напълно асфалтиран и без трудни изкачвания, което го прави идеален за спокойно каране покрай реката. Можете да карате и в двете посоки и е лесно да го комбинирате с други дейности.